Здравейте отново. Твоя ден продължава. Първият арест след пожара в незаконния старчески дом в Банкя, при който загина възрастен мъж. От МВР са задържали управителката на нелегалния дом. Вчера пред Нова говори и служителка, която е станала пряк свидетел на трагедията. Какво разказа тя, да чуем в репортажа, който подготвиха за Прян Запрянов и Ева Костова. Лиляна работи в дома за възрастни хора в Банкя от около месец. Вчера, докато сервира обяда, чува викове за помощ. Като простирам дрехите и тази къде ме найма. Вика, Лиляна, ела, вика, да видиш, вика, че гори. И той от цигара. Той много цигари пуши. Загиналият човек? Да, загиналият човек. Хвърлях вода, не можехме да спасиме нищо. Викнаме бърза помощ и едно момченце дойде и го изкара. Лиляна не знаела, че домът е без лиценз. Казва, че в началото се грижила за 10 души. Вчера били само 4. Двама мъже и 2 жени. Възрастни, болни? Болни. Беха на легло. След пожара част от хората са настанени в този дом за възрастни хора в столичния квартал зона Б5. Други, според информацията, с която разполагаме, се намират в тази сграда на улица Пиротска. От Агенцията за качеството на социалните услуги заявиха, че са извършили проверки на дома в Банкя в края на юни. Тогава е установено, че той работи без лиценз. От агенцията допълват, че са сигнализирали всички компетентни институции. По наша информация, агенцията е изпратила сигнал в прокуратурата в средата на юли. Още тогава прокуратурата е започнала проверки, по които работят в 9-то РПУ. Вероятно възникват някакви въпроси. Кой и защо би следвало да затвори евентуално този незаконен дом. Това са въпроси към други институции, но не и към МВР. От Агенцията за качество на социалните услуги уточниха още, че имат право единствено да отнемат лиценз. И тъй като в конкретния случай такъв изобщо не е имало, агенцията не е разполагала с правомощия да спре дейността на дома. По случая е образувано досъдебно производство. С заповед за полицейско задържане до 24 часа е задържана госпожата, която по някакъв начин се явява като управител на този нерегламентиран дом за стари хора. В момента ние работим по досъдебно производство, което е образувано за престъпление палеж. А кметът на община Банкя заяви, че не е знаел нито за проверките, нито за съществуването на дома, който се намира в самия център на града. Разбирам сега от вас, че е имало и проверки, за които ние не сме били уведомени. Смятам, че това не е нормално, тъй като на местно ниво също с районната администрация, тази, която оперира тук на територията. По думите му, дейността на подобни домове за възрастни би следвало да се контролира от социалното ведомство. Един сюжет като от филм на ужасите, който със сигурност можеше да бъде избегнат, ако всички институции си бяха свършили на време работата. Кой трябва да понесе отговорността за това, което се случи? За това ще говорим следващите минути. Тук е Иванка Шалапатова, бивш социален министър, и Виктория Тахова, директор на Изпълнителната агенция по качеството на социалните услуги. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Всъщност вашата агенция още в края на юни, както стана ясно и от репортажа, установява, че няма лиценз въпросния дом за възрастни хора. Какво друго виждате там на място? Сезирате съответните институции и защо реално не се предприемат никакви действия, възможно най-бързо тези хора да бъдат изведени от ситуацията на риск, в която са се намирали? Сигнализирани сме от Националната агенция за приходите при тяхна проверка, че има такава фирма, която работи и че вътре са настанени хора, които са в безпомощно състояние. Веднага отидаха колеги на място, установиха наистина, че в дома има 11 човека, предприеха се действия по съответно уведомяване на всички институции, които биха имали отношение към закриването на такава институция. А тук е важно да кажа, че това не е лицензирана социална услуга. Правомощията на Агенция за качество на социалните услуги е да реагира тогава, когато има издаден лиценз. Тоест, или да отнемем лиценза, или да направим санкция. Агенцията за качество на социалните услуги има административна възможност да реагира. Няма наказателна. Именно тук може би е мястото. Тоест, вие сте един посредник, просто подавате сигнала в случая. Точно така, може да се каже, но и предприемаме и други действия. Уведомяваме, в случая сме уведомили пожарна, полиция, която ни оказа, важно е да кажа, съдействие при влизането в нерегламентирани обекти, като не бяхме допуснати.
Уведомили сме прокуратурата и се надявам, че с общи усилия ще можем да се справим с такива проблеми. До момента имаме такива около, за малкото време, в което агенцията съществува 4 години, имаме около 10 на такива сигнали. Реагирали сме адекватно във всички случаи. И 10 обекта вече са затворени. Точно така. С съдействието на колеги от Агенция за социално подпомагане сме предложили настаняване на тези хора на други места, но пак трябва да кажа, че трябва да имаме тяхно волеизявление, т.е. те да са съгласни да бъдат преместени на друго място. Понякога хората са доста болни и не могат да вземат правилното решение. Но те имат роднини, които са ги настанили там. Точно така. Свързваме се с роднините през Агенция за социално подпомагане и търсим начин те да бъдат настанени. Както и в конкретния случай, видяхте, че за краткото време след нашата проверка от тези 11 човека са останали 4. Първо, от една страна те са провокирани да бъдат изведени от жената, която се представя за управител. От друга страна, проверката дава основание на всички онези, които си мислят да направят такава нерегламентирана услуга, че утре ще бъдат проверени. Другото, което е важно, вече имаме наредба за качеството за стандартите. А в един от репортажите на Нова телевизия сина на тази жена сподели, че много трудно било лицензирането. Mm-hmm. Напротив, когато искаш да предоставяш грижа за такива хора, ти трябва да положиш усилия. Трябва да се справиш с това, да обучиш персонала си, да предоставиш специализирана среда и да получиш съответния лиценз. Когато имаш лиценз, ти подлежиш на контрол. Uh-huh. И именно този контрол в случая е бил занижен, просто защото това е такъв обект, нерегламентиран. Добре, вие споменахте, че сте подали всевъзможни сигнали и към пожарната, включително човека обаче изгоря. Госпожо Шалапатова, какво трябва да се промени чисто законодателно, така че държавата да може да действа светкавично в такива ситуации, да бъдат предотвратени бъдещи такива инциденти, защото очевидно топката се разменя сега между различни институции, но фаталният инцидент вече е факт. Да. Преди всичко искам да изкажа съболезнования за загубата на този човешки живот, защото това е абсолютно недопустимо в една страна като България, която претендира да бъде с европейски ценности и с хуманно отношение към хората в нужда. Преди всичко, първо трябва да се направи промяна в наказателния кодекс. Не е допустимо в България да се наказва с лишаване от свобода лице, което шофира без да има книжка за шофиране, т.е. няма никаква правоспособност, а да се допуска хора като въпросната жена, която е управител и тя не знае на какво, да бъде допускано тя да отглежда хора. И то хора в изключително тежко уязвимо положение. Сега какво положение предвижда закона? Единствено административна глоба или какво? Всъщност няма наказателна. Такъв тип нерегламентирана грижа трябва да бъде инкриминирана. И това е в ръцете на народните представители. По мое време, след като бях запозната с активната дейност на агенцията, ние като екип инициирахме дори конкретни предложения за текстове в наказателния кодекс, които предложения трябва през Министерство на правосъдието да бъдат обединени с други промени в наказателния кодекс и съответно в Народно събрание да бъде приоритетно разгледан този закон. Така че за мен това е първата промяна. Да, много българи казват, аз съм чувала тази фраза, дори и да бъде инкриминирано и хората да знаят, че престъпление, ще продължават да правят това. И то не само нехуманно отношение към възрастните, но и наемането на хора без трудов договор, mm-hmm. което е абсурдно. Така че това е първата промяна, но втората е не само повишаване на чувствителността, както и госпожа Тахова каза, защото и по наше време беше и лично моя идея и колегите реализираха брилянтно да се създаде една кампания за информиране на близките и роднините как да вземем най-доброто решение за грижа за нашите близки и роднини. Само информирането не е достатъчно. Според мен липсва едно много важно звено. И това е посветение социален работник, който е добре овъзмезден, компетентен и който има време да дойде на домашно посещение, когато аз като дъщеря на уязвим, примерно баща, не знам къде да настаня моя баща. Ако има такъв социален работник, направи пълна оценка на състоянието на моя баща и препоръча конкретен, и препоръча обект, конкретен лицензиран, компетентен, подкрепен екип, тогава
аз няма да опра до банкия, до сградата, етаж еди кой си, в който някакво лице престъпно решава, че ще се грижи за моя баща. Тоест, тук на нас ни липсва и цяло този... Цяло едно звено в комуникацията. Цяло звено. Хора, компетентни, добре овъзмездени, които на местно ниво, заедно с общинска администрация, реално да бъдат в помощ на тези хора. Да, сега хубаво е да обсъдим и отговорността на местната власт, защото за мен лично беше скандално как кмета на Банкия не знае, че в центъра на Банкия функционира този незаконен обект. Как трябва да бъдат въвлечени кметовете през тяхната отговорност също да контролират това, което се случва. Моята визия като министър беше, че всъщност основната отговорност и капацитет трябва да бъдат на ниво местна власт. Тоест, моята визия за идеалната система за грижа за възрастни е, когато този кмет разполага с хора, компетентни, които да запознават гражданите на цяла София, банки и цялата страна, каква е инфраструктура, лицензирана, качествена, има на територията на банки. Докато това не се случва. Сега конкретно за бюджета на банки нямам представа какви са възможностите, но аз и като министър бях сезирана от много малки общини и кметове, които не разполагат нито с човешки ресурс, нито с компетенциите. Затова трябва да има децентрализиране. Не е възможно Агенцията за социално подпомагане на централно ниво, макар че тя има и местни структури, да отговаря за всичко. Общините трябва да бъдат по-добре обезпечени с ресурси, с хора и с компетенции, за да бъдат близо до хората. Защото местните проблеми се решават от местната власт. Това заложено ли е в законовите промени, които, казахте, вие се обсъждат от няколко години вече, но в момента, доколкото разбирам, са поставени на трупчета? Тук е момента да апелира Министерство на правосъдието, ако преценят да създадат наистина тази работна група, за да можем и ние да дадем своя принос за превенция на изграстването на такива нерегламентирани домове. Само искам да се вмъкна, че местната власт е знаела за съществуването. Когато ние сме алармирали Главна инспекция по труда, че там има хора, които работят без трудови договори, тя е информирала. И между кмета и Главна инспекция по труда тече кореспонденция, от която става ясно, че той е знаел. Тоест искате да кажете, че кмета на банки е лъже, че не е знаел? Не мога да кажа дали е лъже, но мога да кажа, че... Има следи за тази кореспонденция точно между инспекцията така. По труда и кмета. Това е нов момент, така. Това мисля, че не е излизало до момента, така да. Че в момента това е новина. Да. И в този смисъл, къде трябва да се търси отговорността сега? Защото ето имаме още едно звено, което излиза на преден план. Ами, отговорност за какво? За това, което се случи на практика. Видяхме министъра на вътрешните работи Калин Стоянов, който каза, това не е към МВР. Те нямат правомощия да изведат хората. Прокуратурата им е възложила в момента обследване на цялата ситуация. И ако наистина има виновно деяние, тя госпожата, която е, ще си понесе своята отговорност. И все пак, на мен не ми стана ясно какво трябва да се промени веднага, за да може утре, когато вие установите на място отново такъв функциониращ обект, хората светкавично да бъдат изведени оттам. Моето предложение е да се дадат правомощия на социален работник, на дирекция социално подпомагане и социален работник в общинските структури, в общинска администрация. Когато има лице, което е в толкова лоша грижа и това представлява опасност за живота на лицето, този социален работник да има правомощията и моментално да започне работа с близките и роднините, ако лицето не може да вземе информирано решение само за себе си, спешно извеждане в алтернативни форми на грижа, каквито в България вече има. Тъй като и по различни проекти, и по линия на това, че в България се разгръща голяма палитра от социални услуги, част от общините предоставят грижи в домашна среда, и то тя е интегрирана, медико-социална. Има и алтернативни заведения, ето както агенцията, колегите са дали алтернатива, но това идва твърде късно, след като е загубен човешки живот. Така че трябва да има много по-ясни правомощия на конкретни социални работници да... Ако щете да изискат близките и роднините или самото лице, ако то е в състояние... Да се явят веднага там на място и да и да се предприемат спешни извеждания. Да. Защото моята тема по този случай, и аз както наблюдавам всички изказвания са, кой ще закрие дома? Ами не, моя въпрос е кой ще спаси хората? Защото МВР няма тези правомощи. Това трябва да бъде отговорност на
лицето да вземе решение само за себе си, защото това са пълнолетни граждани. Mm-hmm. Трябва да бъде отговорност на близките и на роднините, след като те са, на тях им е предоставена пълна информация за алтернативите. Ако обаче те вземат решение, че това лице ще остане в тези нехумани отношения, те трябва да носят отговорност. И за финал, госпожо Тахова, да ни кажете как могат хората да се ориентират за това къде реално има предоставяне на такава социална услуга, която да е безопасна за близките им, които имат нужда от ежечасни грижи. Да, благодаря, че ми давате тази възможност. Нека хората да проверяват на страницата на Агенция за качество на социалните услуги. Там има адекватна информация, която всеки ден се поддържа. Имаме горещ телефон 02-970-1111, на който могат да бъдат консултирани на всякакви теми. А също така за държавно делегираната дейност, сайта на Агенция за социално подпомагане. Предполагам, че през тези канали могат да ви бъдат подавани сигнали. Точно. За други незаконно съществуващи обекти, нали? Да, така? Да. Добре, благодаря ви. Смятам, че разговорът беше изключително полезен. Интересни предложения се чуха тук в студиото. Да се надяваме и че Правосъдното министерство е слушало. Да. Сега вижте новините, след което